2000 лева месечна заработка само 4 месеца след своя старт. Това е истинска история на човек от екипа ни, казва се Ели Раева, стартира буквално в последните дни на месец януари 2024 година, а през месец май тя достигна ниво, на което вече месечният и бонус от компания LR е 2000 лева. В това време тя продължава да ходи на работа в завода, в който работи, кара първа и втора смяна и въпреки всичко успява по такъв начин да съчетае двете си дейности, ходенето на работа плюс развиването на своя екип в компания LR, че тя за нула време постигна един невероятен резултат. Резултат, който може да бъде само за пример на всички останали, които казват: нямам време, не мога, не е за мен, трудно ми е, хората отказват, няма кой да плаща за тези продукти и така нататък. Всичко това са възражения, всичко това са бариери и ограничаващи вярвания, които са вътре в нас, и ако си позволим да си дадем шанса и да застанем до човек, който може да ни води по пътя, който вече е успял, който го е направил, както ние имаме богат опит в тази сфера. Аз лично имам 11 годишен опит, други в екипа ми имат по няколко години, по няколко месеца различен опит, но всеки един от нас може да менторства и да даде най-доброто от себе си на всеки, който се присъедини и който е чисто нов в екипа ни. Ели Раева направи точно това. Още от ден първи тя започна да ни търси постоянно за съвети. Във всеки един от казусите тя търсеше най-напред обратна връзка, най-напред търсеше съдействие, съвет, кое как да го направи, защо е така, защо еди кое си правило е така, как да постъпи в определена ситуация, как да разговаря с клиенти, как да води продажбен разговор, как. Всеки ден тя звънеше и питаше. И цялото това менторство, цялото това поведение от нейна страна, да не се притеснява да пита, да търси помощ и да се развива и да го прилага в ежедневните си действия, я доведе именно до там тя да постигне това чудесно ниво Junior Team Leader или младши лидер на група, на което месечната заработка от компания LR е 2000 лева. Това е един прекрасен доход, приятели, и то допълнителен доход. Само си представете, ако човек отдели цялото си свободно време, отдели цялото време на света, както се казва, за развиване на своя екип, само си представете колко още повече може да развие екипа си и съответно да вдигне дохода си. И ето това е красотата на мрежовия маркетинг, защото много хора са скептични, много хора не вярват, много хора казват не могат да се изкарват пари от това нещо. Напротив, могат. И Ели не е по-различна от всички нас. И Ели е човек с недостатъци, и Ели е човек, който бърка и прави своите грешки, но това, което тя правеше през цялото време, е да пита и да се учи, да се възползва на макс от това менторство, което ние имаме, което ние даваме и което всъщност промени буквално живота й. Така че, приятели, ако искате да научите повече, аз съвсем скоро ще направя интервю, ще пусна интервю с нея, тя ще разкаже също за своя растеж и за своето развитие, за своята промяна, защото промяната винаги тръгва най-напред отвътре, за да може да се появят резултатите, които искаме. Но ако искате и вие да промените живота си и да постигнете успех, подобен на нейния, в рамките на няколко месеца да достигнете до 2000 лева месечна заработка чрез компания LR, без да напускате работата си, учейки се от нас, успешните лидери, и възползвайки се от готовата ни система на работа, възползвайки се от силата на социалните мрежи, без да ходите по кафета, без да ходите да губите излишно време по кафета и по презентации, зали и така нататък, кликнете на линка от описанието, който там можете да прочетете на този линк повече информация за това какви са изискванията да станете част от нашия екип, и в случай, че проявите интерес, в случай, че ви допадне това, което прочетете, кликнете, оставете своите данни и ние ще се свържем с вас. Човек от екипа ще се свърже, ще ви отдели достатъчно време, за да отговори на всичките ви въпроси, и в крайна сметка, ако имаме консенсуси от двете страни, както се казва, добре дошли сте в екипа, за да менторстваме и за да ви помогнем и на вас да постигнете същият резултат. Желая ви успех, линка е в описанието.